Тая кампания, освен Симон Милков и други там тънки неща, нито от ДПС, нито от ГЕРБ, нито от някой се осмели да ме заплаши. Мен ме заплаши полковник Марков, бе. Той ме заплаши, че ще каже, че аз съм взел пари. И някой ми ги е дал. Кой да ми ги даде? Ивелин, защото полковника отини, като 5 пари в кисия. Са цвъкна там. С колко пари даде ти за кампанията, полковник? Че има един фонд там на твое име. Там друг много неща ще излязат. Но аз съм до тук. Аз съм до тук. Но не може да го премълча това нещо. Защото аз съм длъжен пред тези хора, които аз 2 месеца, господин Чо, се скъсах нервичките и пари. Не да взема, загубих и похарчих. Че послушах сърцето си. Заради внуците си. Заради децата си. Заради България. Заради 180 000 деца, които са умрели заради държавна детска болница, дет няма дет, ти го прикажеш. И този същия там на плакат беше издигнал логото "Ние мислим за децата". А след себе си той, Ахмед Доган и Борисов имат 180 000 трупа на деца за последните 20 години. Заради липса на детска болница. И щеш да ги вкарваш в затвора, а ти на първия ден гласува с тях. И ще ми обясняваш, парламента трябва да работи. Ми те да си го направят, бе. Вие зато ли влязохте? Да работи парламента. За 4 дена какво направиш? Ще го саботираш, бе. Утре да влезете с 100 души, с 120 души. Нали той беше плана? Ще ми се обаждаш, ти ще ме заплашваш. Ивелин е прецакан. Не знам колко още са там. Дано да ме чуят сега, като гласуват, да мислят. Този път директно ви го казвам. От партия Величие. Предния път ви самолих. Сега ви казвам. В Patreon ще пусна, защото мога да кажа там, че нещо съм... Записа искам хората да го чуете. Защото мога да говоря празни приказки. Мога да се провери записа. Евелин го е направил. Той има и още вътре, но аз вземам само това, което мен ме интересува. Големия стратег, дай не се усетва, че са го записали. Аз казах тези номера. Аз съм ги измислил, бе. Кире, те ми вика. Кире, нали знаеш, че съм няколко хода пред теб. Кире, той ми вика, те на мен, бе. Ние вече сме врагове, бе. Че аз съм го помолил тяхната партия, след като знаех какво направиха и знаех, че са скарани, и той беше на събора и се снимаш с хората. Искаш извинение на създателя си. Партията на Евелин. Ти си отишъл. Той те е приел. Платил. Вкарал в парламента. И ти му го наби. Класика в жанра. Класика в жанра. Сега в Patreon ще чуете, защото аз трябва да изкараме някой лев по конче. Трябва да си избия парите. По мой си начин, аз да ги искам. Той казал, аз го знам, ще чуете в записа, бе. Ко прави? Ще чуете. Той е обавец. Той е почтен човек, който, ако трябва да кажа, ще гарантираме живота си. Какъв живот, бе? Ти излезе на трибуната и ти подсвирнаха 3 пъти от Възраждане и ти взя пиотечиш. Забравяй какво ще прикажеш. То студията е лесно. Кой, как и с каква технология е имал намерение да съхранява неправомерно придобита информация. А това ще отговори, ако служба военно разузнаване е стигнала до край да си свърши работата. То в студията е лесно. И по телефона. Как ще ми се обадиш по телефона, господин шпионен?
Господин разузнавач, страшен. По телефона ще ми се обадиш, ще ми прикажете. Да загубиш, какъв стратег си ти, бе? Да загубиш най-верният си поддръжник с стотици хиляди последователи. Страшна стратегия имаш ти, бе. Или той целиш. Искам да чуете какво ми гласи полковник Марков, ако продължавам да кажа истината. И ако продължавам да говоря. Полковник Марков, който аз застанах зад гърба му, с който заради него се изпокарах с Цанов, с Манов. Не съм се изпокарал, но той Цанов може да е хитрец, но не е прост. Той разбра какво стана. Искам да го чуете и да се направите изводите. И полковниче, повярвай ми, ще докарам десетки хиляди души да защитят мен, а не теб.